Сега ще ви покажа. Има магазин, Запка се казва. Той се намира в Полша. И е като 7-Eleven, обаче по европейски вариант. Айде! Виж какви работи има тук. Някакви сокчета с драконов плод, маракуя, ети студени чая, като ги няма в България. Това с горския плод. Утре ще го пробвам. Тук някакви други работи. Това е някаква вода, като на дъклашара малко мяза. И тук някакви сокчета. Има шоколадна милка с кокос. Сега ще си го взема да го пробвам. Има с йогурт и с ора с ягода. Тук е някакви други по-интересни. Не има какво ли не. От всичко има. И само приколички има. 250 мл. Това е някакво енергийно. Има детски Red Bull, някакви други енергийни, някакъв черен монстър. И това са някакви шотчета. Много работи има, много. Даже цените са буквално като 7 лева. Дорито с пица.